И НРЛ, между другото, инстинктивно мисля, много умело разчита кога, кой период да включи. Изобщо топло, студено, близо, далеч. По този начин се формира зависимост при това на всички нива. С течение на времето вие просто свиквате с това. Веднага, щом решите да излезете от тази комуникация, НРЛ веднага ви залива с внимание, с топлота, с откритост и искреност и казва: слушай, какво ти става? Ето виж, всичко ни беше наред. Аз ти обясних какво още ти трябва. Аз се старая с всички сили за нашите отношения. Ти си много емоционална. Постоянно правиш от мухата слон. Виж, всичко ни е наред. Това е американското влакче. Най-основният, още веднъж повтарям, най-фундаменталният начин на шизофренна комуникация. Върху неговата основа по-нататък се изграждат всички останали шизофреногенни модели. Между другото, те са доста много. Някои автори, психолози, психиатри казват, че са 33, други разглеждат около 50 вида. Има различни вариации, но ние ще разгледаме основните.